Не е нужно да прекарате часове сред природата, за да изпитате ползотворния ефект от връзката си с нея. Ambience TV е създадена за това. Телевизионният канал ви улеснява да насочите вниманието си към красотата на природата и да се отпуснете за кратко, за да се освободите от стреса, преди да продължите с деня си. Търсете Ambience TV в YouTube. Здравейте! Вие гледате предаването Видимо и невидимо и това е рубриката Отвъд фасадите с мен днес Мариана Мелнишка. Отново ще се разходим из Пловдив, един от най-големите градове в България, в рамките на проекта на Нов български университет с в три тома да съберем историите на фамилиите и архитектурните шедьоври в България. Пловдив е град-държава, полис, самодостатъчен, ревнив като южняшки любовник и недоверчив към всичко, което идва отвън и застрашава представата му за самия него. Това не са мои думи, а на Катрин Сариева, галеристка от Пловдив, за която споменахме в предишната разходка. И ако всички пътища водят до Рим, то всички пътища минават през Пловдив. Поне на Балканския полуостров, а той събира посоките към три континента. Връстник на Троя, но населяван от поне 6 хилядолетия преди Христа. Градът е бил Пулподева или Евмолпия. За траките получил името Филипопол от император Филип, араб за хилядната година на Римската империя, а когато попада в пределите на нейната провинция Тракия, е наречен Тримонциум и става важен пункт на Via Militaris, защото край него се пресичат пътищата, водещи до Улпия Ескус, край Дунавския лимес и през Никополис ад Неструм и до другия основен път на Балканите, Via Игнация, който свързвал Рим с Константинопол. Тогава става и път на православното християнство, усейван през вековете с манастири и църкви. През 5 век славянското му име е Пълдин, а българите го наричат Пловдив, но после на турски той станал Филибе и кой знае защо звучното име още битува като галено за града. В 19 век бил град на консулите към Високата порта и после към Източна Румения. Там Найденгеров ги събрал и ги завел в затвора да освобождават райна княгиня. В Пловдив са хвърчали искрите на Съединението. В Пловдив търсили послон бежанци от похитени български земи. Пловдив избирали търговци и творци, за да разгръщат предприемчивостта и въображението си. Пловдив не е облагодетелстван нито от море, нито от плавателна река. Тракийската долина е благоприятствала поминъка и комуникациите. Но пловдивчани така са ги оползотворили, така са оползотворили топографията като театрален декор на града край и потепетата, че са си го направили самодостатъчен. В нашата втора разходка из Пловдив ще вървим по алтернативен маршрут, зададен ни от алтернативната карта. Поредния плод на пловдивското въображение. И ще се заслушаме в разказите на сгради малко встрани от туристическата гълчава. Ако в Пловдив това изобщо е възможно. Защото шепотът на старите къщи се чува само на тихо, а някои дори предпочитат да си мълчат, защото са преживели толкова, че вече не им се и приказва. Като при хората. Истински романтична е историята на къщата на улица Велико Търново. Знаете като къщата на графинята, а в краеведските книги за Пловдив прочетох, че е проектирана през 1885 година от италианския архитект Пиетро Монтани, смятан за най-добрия в дотогавашна източна Румелия. Поръчал му е френския градинар Люсиен Шевалс, който няколко години преди това пристигнал със съпругата си Софи от Истанбул в Пловдив, за да предаде уменията си в оформянето на паркове по европейски образец. По негов проект е създадена назованата по-късно Цар Симеонова градина с фонтана с скулптурата на богинята на земеделието Деметра от флорентинеца Арнолдо Дзоки, оставил следи в повечето големи български градове и вече го споменахме в нашите предавания. Френската двойка била толкова очарована от града, че решила да се установи завинаги в него и то точно близо до пътя към железопътната гара, където се заселвали европейците.
Години наред княз Фердинанд посещавал семейството, често придружаван от майка си, княгиня Клементина, и хората не можели да си обяснят на какво се дължи високата чест, защото стопанката Софи Шевалс била известна с изключителната си скромност и сърдечност. Едва след кончината и през 1894 година се разбрало, че моминското име било Де Бросар и тя била дъщеря на граф Бросар, който някога бил спасил член на кралския род на Бурбоните, потомци на Луи 14. За сводените прозорци и ажурения балконски парапет на къщата още пазят сдържаната и красота от преди почти век и половина. И в своя алтернативен маршрут прекосявам знаковата цар Симеонова градинка и стигам до улица княз Александър Донуков-Корсуков, до стилната къща с бароков силует и сецесионова украса на доктор Теофил Груев, роден 1884 и починал 1959 година, личност, с която Пловдив се гордее. Племенник е на книгоиздателя Христо Груев Данов, който му е и настойник, докато завърши Пловдивската гимназия, преди да замине да следва фармация в Швейцария. Връща се в родината, открива аптека и със средствата продължава да учи медицина в Женева, но прекъсва, за да участва в Балканската война, както са постъпвали много доблестни български студенти. Героизмът му в полевите болници е възнаграден с два медала за храброст и след дипломирането си той отказва предложение за работа в Швейцария и започва лекарската си практика в Държавната болница на Пловдив, където прави първото кръвопреливане в България. В търсене на най-новите постижения в медицината, доктор Теофил Груев отива да специализира рентгенология в Париж, където един от професорите му е Мария Кюри. След завръщането си в Пловдив, той купува най-модерния за времето си рентгенов апарат със средства, събрани от видни пловдивчани, благодетели и други благотворителни организации. Дълги години е директор на католическата болница в града, а през 1940 година, благодарение на бързата му енергична намеса, в последния момент е спряна депортацията на българските евреи от Пловдив. През 1945 година доктор Груев успява да издейства втория медицински факултет в България да бъде именно в Пловдив и първият академичен съвет на бъдещия медицински университет се е състоял в дома му. Тази му заслуга е отбелязана с малка изобледняла вече паметна плоча на красивата фасада. И като продължавам да вървя покрай СХТП, защото нямаме много време за тази разходка, в чието подножие има прекрасни къщи, макар че за малко от тях знам предварително кой, кога и за кого ги е строил. Те всички се отличават с характерните за пловдивската архитектура от края на 19-ти и първите десетилетия на 20-ти век, достолепие и оригиналност и са в особено съзвучие помежду си, независимо на какво разстояние са една от друга. И тъй като всеки новоосвободен град в страната ни си е имал свой архитект от някоя западноевропейска страна, обликът на всеки е различен и отразява архитектурната школа или мода на Италия, Германия, Австро-Унгария или Чехия. Необикновената сграда на основно училище Алеко Константинов е строена през второто десетилетие на 20 век, когато стилът модерн смело си е пробивал път в България и то главно през Пловдив. Забележителните му образци из цялата страна са описани в уникалния сборник Български архитектурен модернизъм от възпитаниците на Нов български университет Васил Макаринов и Тодор Караколев и издаден от Нов български университет. И сега вече съм в подножието на СХТП на улица Константин Фотинов, номер 11 и спирам пред една изящна сецесионова къща с вътрешна веранда на втория етаж и фронтон с сложен контур над корниз, от който се спускат декоративни гипсови пискюли по иначе сдържаната фасада. На стара метална табела, каквато застрахователите са поставили на стените, прочитам, че е построена през 1913 година по проект на архитект Мариано Пернигони, флорентинеца, заселил се в Пловдив, който е автор и на Гаровата сграда на Пловдив. От грижовните днешни обитатели, населили архитектурната ценност, разбирам, че първите собственици са били лекар и брат му юрист и голямото приземно помещение не било правено за винарна, при все, че един от дядовците произвеждал вино в Асеновград. Така, в Пловдив има една знакова улица, която носи името на личност, свързана с града, но и с цялата българска просвета. Възрожденски учител и книжовник, родоначалник на книгоиздаването, наричан българския Гутенберг, Христо Груев Данов. От ученик на Найдингеров
и Йоаким Груев в Копривщица. Той става учител в школата на Найден Геров в Пловдив, а по-късно, заедно с Йоаким Груев, създава книгоиздателство Христо Гиеданов и СИЕ. Христо Данов е бил убеден в образованието като единствено спасение за човека и за целия народ. След освобождението издава първи общобългарски вестник Марица, съставя и печатни учебни помагала за най-малките, както и първите стенни географски карти в България. Става дописен, после почетен член на Българското книжовно дружество, тогава бъдеща БАН по-късно, народен представител в областното събрание на Източна Румелия все още, а като кмет на Пловдив от 1896 до 1899 е отказал да получава заплата. Това е духа на пловдивските благодетели. Та по време на неговия мандат е изработен първия регулационен план на Пловдив от архитект Йосиф Шнитер. И на името на Христо Гиеданов е учредена национална награда за принос в книжовната култура, която е чест за всяко удостоено с нея издателство. На тази улица някак си се е концентрирал книжовния живот на Пловдив, още преди тя да е била оформена в градоустройствения план на архитект Йозеф Шнитер. По негов проект от 1881 година е построена няколко години по-късно къщата като дворец на друг голям книгоиздател, Драган Манчов, натрупал състоянието си от десетките издания на буквара и четанката, познати на българските ученици дълго преди освобождението. Още като емигрант в Букурещ, след участието си в Старозагорското въстание, Драган Манчов издал от печатницата на Христо Ботев, която наследил тогава, през 1876 година, издава първата стихосбирка на младия Иван Вазов, Пряпорец и гусла, и станал негов верен почитател и доверен издател. А поетът е обрисувал Иван Вазов, разбира се, с стихове Кръгозора на Пловдив. Окото ми блуждай в един чаровен рай, в поля в гори зелени, в ливади разцъфтени, Марица де синей, в нива безкрайни златни, по хълми благодатни. Докато издаде и трите тома на първата българска енциклопедия, енциклопедичен речник с 3127 страници, Драган Манчов до такава степен затънал в дългове, че продал и двореца си, и по-малката къща, в която се бил приютил, докато накрая потънал в мизерия и се поминал като сиромах. Просветител, български просветител. В палата му се нанесли окръжната, после областната управа, след още няколко смени на обитателите му, днес се разпорежда Пловдивската община. Едва ли някой си спомня, че в сгради като тази през 1883 година белгийският общественик и публицист Емил де Лавеле, преминал през Пловдив, е прозрял добър предвестник за интелектуалното развитие на България. То се сбъдва наистина в днешни дни с дейността на много личности, особено с тази на Манол Пейков, за която споменахме в предишната си обиколка, защото той, освен че е издател и преводач, в момента е един от благодетелите не само на България, не само на Пловдив, а и на България, защото като човека държава или човека благотворителна институция, в най-тежките моменти за света, извън дори България и в България, разбира се, но успява да обедини доброто, благодетелното у хората от цялата страна и от чужбина, за да събере най-необходимото за страдащите хора от една година в Украйна, а от една седмица в доста по-на юг в Турция и в Сирия, което нашата държава не е правила досега, мисля, че и в миналото не е правила, и това, което в момента става с хората около господин Манол Пейков, издател, преводач и благотворител, може би ще влезе в българската история така, както влиза за много личности, възрожденци, всъщност един възрожденец на новото ни време. Но да видим какво ще кажат събитията за това, което става в момента по света. Та по проект на архитект Шнитер на същата улица е построена и къщата на другия възрожденски книжовник Йоаким Груев, съратник на Найден Геров от Копривщица. Били са учители заедно. Това е първия българин в градското управление на Пловдив още преди 1878 година освобождението, а след това е бил министър на просвещението в Източна Румелия.
На пресечната улица Бетовен все още стои призрачна друга красива някога къща, построена пак по проект на архитект Шнитер, и затова и споменаваме. Самия Йозеф Шнитер е бил чех по рождение, разбира се, архитектът и възпитаник на австрийската школа, и след него, след като е работил известно време като инженер в Москва, се включил като доброволец в руско-турската война и е проектирал понтонните мостове на Дунав и фортификационните съоръжения при атаката на Плевен. Там е ранен и за проявен героизъм е награден с сабя от генерал Тотлебен. След войната останал в България и се установил в Пловдив. Отново доброволно участвал в сръбско-българската война през 1885 година и след завръщането си в Пловдив го планирал и построил забележителните обществени сгради, прекрасни фамилни дворци, но се е нагърбил и с инфраструктурата на втория си роден град, на който е отдал 36 години усилена творческа дейност и за чието граждани е дал преждевременно живота си като един от най-достойните от тях. Посмъртното му почетно гражданство е скромен и позакъснял израз на признателност. Но някои от потомците на архитект Шнитер са наследили професията му и са останали да я практикуват в България. Неприятности му създал и собственика на къщата на днешната улица Бетовен, самозвания барон Гендович, с истинско име Христо Гендов, окачествен на времето си от пресата като първомайстора на българската национална корупция. От кога датира? Вдигнал и в София красива висока сграда до Народния театър, всички я знаят, с амбицията да надскочи съседните, както вече е практика в живота ни. Но благородният на вид на пловдивската му куща, благородният вид е бил пълен в контраст с скандалните му действия, едно от които било грубото нарушение на строителните разпоредби. Сякаш е живял в наше време. За което той не се посвенил да обвини архитект Шнитер. Също позната история. За разлика от софийския му небостъргач обаче, неоренесансовото бижу в Пловдив е напълно занемарено. Но в Пловдив има една истинска венецианска къща, чиято колоритна украса спира минувачите по улицата. Строена е за венецианка и декорирана от нея самата, с скулптурни орнаменти по цялата фасада. Намира се също на улица Христо Геданов и е позната на пловдивчани като къщата с нимфите. Самия проект за къщата е изработен от архитект Камен Петков с високи тавани, големи прозорци и богата релефна украса по фасадата. А автор на скулптурните фигури на орелефа, статуя на женска фигура с букет в ръце, е Емилия Събева, дъщеря на художника Джакомо Фаврето. Тя дошла в Пловдив в 1910 година заради любовта си към доктор Атанас Събев, който купил парцела на тогавашната улица Княз Фердинанд и първоначално около 911-12 година замислили да строят хотел, така че къщата е завършена едва към 920 година. И доктор Събев там открил първото частно училище Евлоги Георгиев. От сецесиона към модернизма се преминава само за няколко крачки по улица Отец Паисий. Къщата, в която се пази паметта на поета на Пловдив Веселин Сариев, на номер 5, е произведение на архитект Димитър Попов, който е внесъл вкуса към модернизма. Той е от първата половина на 20 век. Все още е ранен модернизъм с характерните обеми и веранди, но и с еркерите като елементи на сецесиона. Архитектът е възпитаник на Штутгартската школа на професор Паул Бонат, дипломира се през 1915 година и веднага заминава за фронта на Първата световна война. Връща се в България през 1919 година и се установява в Пловдив. Става доверен архитект на големите тютюнер търговци и фабриканти на цигари и проектира техните складове, производствени сгради и жилища в града. Запомнен е като колоритна личност с прякора професора. Тази къща по негов проект е построена за доктор Гребенаров през 1927 година и е устояла на черпанското земетресение. Дългата си разходка из историята и културата на Пловдив минава през квартала на занаятите – Капана. Той се е превърнал в една от най-забележителните през второто десетилетие на 20 век място на Пловдив, откакто млади, енергични, инициативни и влюбени в града си хора на изкуството, архитектурата, различни умения, но преди всичко хора на делото, се заеха да го върнат към някогашната му слава.
така, историята на този квартал датира от времето, когато границите му са се простирали от река Марица, чак до улица Отец Паисий, по която вече минахме няколко пъти. Модернизиран и обновен, капана пази архитектурните и занаятчийски спомени от миналото, но дава и шанс за ново развитие. В капана всичко е цветно, пъстро, липсва сивотата, няма чувство на потиснатост. Кафетата с маси направо на улицата, музиката, магазините и плетениците от улички привличат хора на свободния дух. Тук фестивалите се застъпват, гостуват музиканти, танцори и актьори от широкия свят. Веселите флагчета, изразяващи младежкия оптимизъм, леко прикриват детайлите на възстановените фасади на красиви сгради, купувани и строени от по-заможните обитатели на квартала. Не случайно и големия банкер и държавник Атанас Буров се ориентирал към това кипящо от енергия място преди Втората световна война да промени неговата и на страната ни съдба. За негова къща се смята така ъгловата на улица Златарска, превърната сега в галерия. Но вниманието на туристите, до сега съсредоточено главно към капана, може да бъде отклонено вече към една нова забележителност на Пловдив. Уникално изложбено пространство, епископската базилика на Филипопол, най-големия раннохристиянски храм, открит на Балканския полуостров, който е важна част от националното и световното историческо богатство. Разкриването на експонираните мозайки е един от най-мащабните културно-исторически проекти в демократичната ни история и съчетава по невиждан до момента в България начин античните мозайки и артефакти, благодарение на съдействието на Фондацията Америка за България, която е работила ръка за ръка, камъче по камъче, заедно с Община Пловдив. Двете институции инвестираха в продължение на 6 години над 16 милиона лева в разкриване, реставрация и експониране на над 2 декара мозайки. Спирам вниманието на нашите зрители на това място, защото това е някакво прераждане на Пловдив, освен откриването на античния театър, освен откриването на стадиона, освен многото места, на които историята говори на гостите на града и разбира се на неговите обитатели, защото те се гордеят с нея. Но този път всички са изненадани какво ново може да им предложи Пловдив за това място на история, на красота, на изкуство и на съдействие между добронамереност на организации, общинската и американската фондация, е наистина уникално събитие за вече така второто десетилетие на 21 век. Нещо ново, което Пловдив ни предлага. Наистина в този град има някаква така възраждаща се като феникс дух, история, било с хора, било с разкопки, било с сгради, които се възстановяват и добиват ново предназначение, като в капана, галерии, театрални пространства. Именно за това Пловдив е някакво, може би явление в нашата история и градска история, с личностите, които са живели и работили в него и с това, което в момента хората са способни да направят, за което наистина в бъдещето ще говори като за забележителностите, историческите забележителности на 21 век. И можем само да сме щастливи, че сме съвременици на това, което става в Пловдив в момента. Преоткриване на античната история и прераждане, отново живеене на благотворителната дейност на града, на неговите личности, чрез дейността на издателя Манол Пейков, което наистина е явление за нашия живот през последните така демократични години. И мисля, че с една покана за посещение на това изложбено пространство можем да завършим днешната разходка из алтернативните маршрути на Пловдив и да
поканим така нашите зрители да направят един уикенд до Пловдив, за да видят тези красиви и възродени места. И с тези, с това пожелание и с този така нескрит мой възторг от това, което в момента се прави в Пловдив, можем да приключим с всичко в видимо и невидимо за днес в рубриката от фасадите и да ви благодаря, че бяхме заедно в тази за мен доста вълнуваща разходка. Не забравяйте да харесате, да последвате и да споделяте страницата на предаването Видимо и невидимо във Facebook. Абонирайте се за канала ни в YouTube или ни подкрепете в Patreon. Можете да ни гледате също и по канал 6 Сливен, телевизия Стара Загора, канал Фокус Севлиево, Пловдивската обществена телевизия Тракия, ТВ Видео Велико Търново, Видеосад и КИС 13 Русе, където видимо и невидимо се излъчва всеки делничен ден.